Цената, която плащаш всеки ден, мислихте ли колко струва живота ти в момента? Не говоря само за парите, говоря за всички пропуснати моменти, времето с децата ти, времето за себе си. Струва ли си да живееш само за да преживяваш? Време е да кажеш стига. Селар няма тавани и ограничения, само твоята решителност. Ако си готов да промениш живота си, аз съм готова да ти покажа как. Никой няма да направи вместо теб, но ако ти се разтърсиш, ще видиш, че всичко е възможно. Готов ли си да върнеш живота си? Ако се позна в това видео, ако нещо от това, което казах, докосна точно теб, не чакай повече. Пиши ми да или остави коментар под видеото и аз ще се свържа с теб и заедно ще направим първата стъпка към промяната, която заслужаваш. Ти можеш, просто действай.